Роденият в София изпълнител Александър Корабов е от известната режисьорска фамилия Корабови. Сред най-забележителните творби на бащата Никола Корабов е филмът Тютюн. Бате Сашо е започнал от 5 годишен да ходи на пиано, после удил барабани, свирил е в различни групи. След това заминава за Канада. Ние чини в чужбина и работи по 3 работи на ден, за да оцелее. Сега е изпълнител на Sunny Music и скоро извади на бял свят нов видеоклип на песента "Колегата отвръща на удара", която дълго време феновете са мислили, че е на абсурд. Направил е парче за медицинските сестри в Либия, което се върти по радията с заглавие "Когато слънцето залезе". Бате Сашо държи да се знае, че това е правилният псевдоним, а не Бат Сашко. Определено той се занимава и с хаус музика и има издаден хаус албум в Щатите. Занимава се и с саунд дизайн, озвучава и филми. Има и още няколко псевдонима, като най-интересният е Сашко Дик Оф. Сами се сещате защо. Здрасти, Сашо. Здрасти. Как е? Супер. Ти наистина ли си ни батко? Май да. Дърт съм много, на 31 съм. Значи наистина си ни батко. Толкова дърта, че направо не е истина. Тук имаме един въпрос да обещаеш да се държиш прилично в студиото, но ти си толкова кротичък, така че няма защо да... Имиджа ми на скандален рапър. Не отговаря на това всъщност. Абсолютно. Няма как във вашата компания. Нямаш нещо кожи, очила, овици, така напоследък е много модерно. Не, моите украшения са само женски. Да са метросексуални, да се кичат. Не. Има достатъчно такива, да е малко нормални, old school, fashion мъже. Хареса ли ти както представихме? Да, супер. Много ме изкефи. Бил си дълго време в Канада. Какво спечели, какво загуби там? Каза, че там си издал своя хаус албум, защото тук публиката не е достатъчно голяма. Аз вече съм тук от 10 години и там повече изгубих, отколкото спечела. Защо? Защото срещнах една страхотна мадама, дето ми изцеди сопчето перфектно. И така се получи, че... Толкова лесно ли се даваш? Бях много малък. Каква беше по народност? Българка, естествено. Наше момиче няма как да стане вече. Такива Канада отиде? Не, слушай, там... Канада отиде... Там жените се променят. Повечето по време. Така се случва, такова е напрежението, че... Брат ти още ли е там? Да. Той взе статут за разлика от мен и му е много добре. И той ли се влюби? Той се влюби, ама не беше българка. Това в какъв смисъл казва? Не, Защо това не беше българка? Тя беше българка, обаче имаше някакви проблеми явно момичета, които аз, понеже много я обичах, не можах да ги преживея и трябваше на сила за да сме си окей помежду, защото иначе... Може и да не съм тук, честно ви казвам. Луда работа беше. Успя ли да спечелиш поне пари? Да, и тя е добре. Не, в смисъл аз се върнах с почти нещо, защото така се получиха нещата. Толкова много я обичах, че така се получи. И тук започнахме на ново. За първи път мъж в ефира казва колко много обичал жена. Не, обичал съм я, да. И то рапер. Да, скандален е това. Нищо Шамара каза, че много обича жена си, но в същото време каза, че през цялото време ми е гледал гащичките. И аз си ги гледам. Нашите няма Не бе, хубави сте, бе. Не бе, хубави сте, що да ви гледаме. Какво да седим и като метър ще слоните само да ви гледаме ли? Ти си от известна фамилия.